Абе, хора, той е пожълтя, бе. И пожитяваш някакъв тяло да се направи. Нормално е беше. Нормално ли е? Ама Иван видя си. Абе, не е смешно, бе, брат. Стига. Той пожълтя, съвсем сериозно. И ще ходиш в болница. Не искам да се стопя. Стига, че? Да. Еми, умираш. Мисля си, те си могат съм нормално, просто е... Ще да пошустри. Остри го да си и те да му мине, те да му остане това нещо. Студена вода. Просто го остри си, те да му мине това нещо. Ама не му тръски главата в стената, ако обичаш. Няма да помогне. Побеги за мен. Брутално е да не остри. Не, смисъл, има си пулс и всичко си има работи. Ема, да не няма пулс, не говори! Не е смешно. Пулсът му е равномерен, не е смешно. Бате, запикал си стай! Не те ли е срам, бе? Не, е спай, всеки. Стига пикал! Чакай. Възкъсна. Опа, Айде да. е, тук има един пиян! Ай, няма се лигаме, стига. Не е смешно. Вече не, защото наистина